Днеска е Томи на неделя. И Тома, как го знаем? Кой му е прякор? Има ли прякор той? Неверни. Тома неверни. Добре. Той беше като, как да кажа, като доста от нас. Представете си го в историята. Всичките апостоли са около него и му казват, видяхме Господа, жив е. И Тома казва, докато не вида и не пипна, няма да повярвам. Вие бил ли сте такъв човек? Около вас е пълно с свидетели, които ви казват, че Бог е жив, че Бог отговаря, че Бог благославя, че Бог прави всички тия работи. Обаче ви, как да се кажа, някой път малко нагло казваме, докато не видя и не пипна, няма да повярвам. Може да не използваме тия думи, но използваме думи от рода на а, че кой го е видял? Някой да се е върнал оттам. Та ако ви сте днеска в такава ситуация или някога сте били, или познавате хора, които са в такава ситуация, днескашната служба е за вас. Тук може да сложите на мястото на Тома, може би, вашето име. Защото може би вие сте той, който се съмнява. Дори Тома използва много силна фраза «Не вярвам, не само съмнявам се, не вярвам». Съмнението е проблем на ума. Не мога да осъзная нещата, които чувам. Аз не съм виждал човек да възкръсва от смъртта. Умствено не мога да го приема. Не вярваме състояние на сърцето. И сигурно сте имали хора. Аз съм имал случай такъв, в който говоря с човек и той ми казва, бе, няма Бог, няма такива работи. Викам, науката го доказва, че няма. Викам, ще пусна едно видео, защото аз не знам толкова. Едно видео на един учен, който е професор по математика и физика в Оксфордския университет, който е един от най-добрите, как да кажа, защитници на вярата сред учените. И викам, той на известни учени доказва, че има Бог по научен път. Ако на тебе ти го докажа, ти пусна това видео и се убедиш, че има Бог, ще вярваш ли в него? Знаете ли какъв е бил отговора? Не. И там е ясно, че не е проблем на ума, не мога да го разбера, а е проблем на сърцето. Аз не искам някой да ми казва какво да правя. Което е окей, добре е, докато си силен, здрав, млад, прав и всички тия работи. Обаче, ако нещо стане, най-честите неща, които стават, е устаряваме. Някой път нека си признае, мудрен е нещо. Преди две години имаше една коронавирус, дето някои хора оцеляха, други си умряха. Трети бяха наранени, унищожени, пък нека оставим този вирус. Има колко други неща. Ами проблеми, ами психични състояния. Момент, в който ти разбираш, че твоето знание, твоята сила не е достатъчна. Единственото, което можеш да направиш е да се обърнеш към Бог, ако го има. Щото си пробвал хапчета, пробвал си алкохол, пробвал си наркотици, пробвал си жени, мъже, пробвал си апартаменти, имоти, имани и това и няма. Нищо не може да те спаси. Идва момент, в който си най-големия милиардер на света, отиваш в болницата и докторът ти казва, съжалявам, човек. Не става. Може да си много богат. Аз имам такъв пример, съм го казвал. Един от най-богатите хора в града преди 12 години бяхме спряли на ЖП Прелес. Един човек отива да му чука на вратата, явно са приятели. И първото нещо, което той направи в бронираната си кола, е да покаже оръжието, което крие. И си викам, язък за всички пари, които има. Той умира от страх. Той няма мир, той няма надежда, той няма утеха. И ние го виждаме това. Дори нашите родители да кажат, с теб съм, до теб съм, ние знаем, че идва момент, когато грохват физически. И ги няма. Та не може да разчитаме на тях. Пък и дори да са в сила, пак са ограничени. Не са всезнаещи, всеможещи, всевиждащи. И може би в дания момент е време да си кажем, абе, има ли нещо повече?
Въпросът, който, отговора, който днес ще получим от Тома, който беше неверен, имаше проблеми с сърцето си, е, че има нещо повече, което е превъзходно, което носи мир, което носи радост в нашия живот. Ще моля, мили брати и сестри, да се изправим в уважение към Божието Слово и да прочетеме текста, върху който ще разсъждаваме днеска. Този текст се развива миналата неделя, една част от текста. Втората част от текста се развива тая неделя. Ма ние ще трябва да ги свържим, за да видим колко е велик Бог и какво означава това за тебе и за мене 20 века по-късно. Нека да прочетем текста. А вечерта на същия ден, първия на седмицата, когато вратата на стаята, където бяха събрани учениците, беше заключена поради страх от юдеите, Исус дойде, застава на средата и им казва: «Мир вам!» И като изрече това, им показа ръцете и ребрата си, и учениците се зарадваха, като видяха Господа. А Исус пак им каза: «Мир вам! Както Отец изпрати мен, така и аз изпращам вас». И като изрече това, духна върху тях и им каза: «Приемете Святия Дух, на които простите греховете, простени са им, на които задържите, задържани са». А Тома, един от 12-те, наречен Близнак, не беше с тях, когато бе идвал Исус. Затова другите ученици му казаха: «Видяхме Господа». А той му отвърна: «Ако не видя на ръцете му раните от гвоздиите и не сложа пръста си в раните от гвоздиите и не сложа ръката си в ребрата му, няма да повярвам». И след 8 дни учениците му пак бяха вътре и Тома беше с тях. Исус дойде, когато вратите бяха заключени, застана на средата и каза: «Мир вам!» Тогава каза на Тома: «Дай си пръста тук и виж ръцете ми, и дай ръката си и я сложи в ребрата ми. И не бъди невярващ, а вярващ». Тома му отговори: «Господ мой и Бог мой». Исус му каза: «Понеже ме видя, Тома, ти повярва, но блаженни са онези, които без да видят са повярвали». А Исус извърши пред учениците още много други знамения, които не са описани в тази книга, а това бе написано, за да повярвате, че Исус е Христос, Божия Син, и като повярвате, да имате живот в Неговото име. Може да седнете, мили братя и сестри. Най-прекрасната част от Божието Слово е, когато автора, който Бог е вдъхновил да напише дадено нещо, накрая ти казва защо го е написал. Спомняте ли си евангелист Лука, защо написа Евангелието на Лука? Той го писа на един човек, който се казва Теофил, и му каза: «За да си напълно уверен в тия неща, за в които вярваш». Щото явно има хора, които се съмняват. Може и Теофил да се е съмнявал, като Тома. И Лука казва: «Аз подробно изследвах та». Мили приятели, ако си мислим, че Библията е някаква, как да кажа, фантасмагория, фантазия, искам да знаете, че поне една от книгите, ние знаем, че са всички, ама поне една от книгите, авторът ти, вдъхновен от Бог, подробно е изследвал исторически всяко едно от тия събития, които е описал. Може да е интервюирал апостол Павел, апостол Петър, Мария. Та не е просто ей така написано. Та Библията е книга, която е исторически вярна. Второто нещо, аз казах, обърнете внимание на 31 стих, последния стих. А това бе написано, за да повярвате, че Исус е, думата Христос означава Спасител, Божия Син, и като вярвате да имате живот в Неговото име. Та целта на Йоан не е просто да опише
какво е станало, историята и да навдъхнови, да се зарадваме много. Целта му е накрая, като спреш да четеш това послание, да си кажеш слава на Бога. Или като Тома да кажеш Господ мой и Бог мой. Защото се оказва, че само като вярваш, имаш живот в Неговото име. Ако не вярваш, няма живот. Може да се щупиш да ходиш на църква. Може да изпълняваш всички ритуали, всички традиции, да даваш на бедните всички тия работи, но без вяра нищо не става. Нещо друго интересно в тази история е, ако си спомнете, в Новия Завет, човек да бъде наречен апостол е имал няколко условия и едно от тях, всъщност, първото е да е видял възкръсналият Христос. Та Тома, когато не е бил с 11-те, е имал възможност и не е видял Исус, до този момент той не е апостол. Той не е видял възкресения Исус. Та виждаме една допълнителна благодат, която Исус дава на Тома, като лично на него му се явява. И вече имаме евангелист Тома. Историята казва, че отива в Индия и там прави голямо благовестие. Между другото, все още оня ден търсех, има църкви от 2-3 век, 3-4 век, извинявайте, в Индия, християнски. Та имало големи моменти, където християнството е било и в Индия, заради делото на той, който е неверни. Което означава за тебе и за мен, че ако ти си Тома неверни, Бог поради голямата си милост може да те направи чудно оръжие или чудна ръкавица в своята ръка, чрез която да благослови много хора. Между другото, кога сте си мислили, че вашия живот може да бъде за благословение на други хора? Обикновено живота, който живеем, е доста егоистичен, себецентричен. Аз, моето. Изведнъж Бог идва и ти казва, о, не, ти в мене и аз в тебе заедно благославяме. И това, между другото, приятели, е твоето и моето призвание, ако сте се покаяли за греховете си и сте приели Исус Христос за, както Тома казва, Господ мой и Бог мой. И Иоанн отново казва, това го написах, за да разбереш, че той, който е Господар, това означава думата Господ, и Бог е този, който те спасява. И само вяра в Неговото име те спасява. Не вяра в Свети Георги, не вяра в Пантелеймон, Свети Пантелеймон или който и да е там, вяра в Исусовото име единствено те спасява. Нека да навлезем в историята. Тя е много интересна. Описва две случки, два момента, когато Исус се явява на хората. В първата част е миналата неделя на Възкресение се случва. Текстът казва, вечерта на същия ден, първия на седмицата, когато вратата на стаята, където бяха събрани учениците, беше заключена и обяснява защо. Поради страх от юдеите. Някой ще каже, а, тия много плашливи. Да, ама те в петъка видяха, като се разлютят, какво могат да направят юдеите. Смачкаха Исус от бой. Щупиха го. Го съдиха, го дразниха, го подиграваха, го оплюваха. Пък той на никой нищо лошо не бе сторил. И накрая го разпънаха. И сигурно апостолите си казват, ние сме 0,0% минус от добрината на Исус. Ако с добрията историха, какво става и с нас, които ходихме с Него?
Та първото, което виждаме е тези, чрез които благата вест достигна и до тебе, и до мене днес. Осъзнаваме ли го това? Исус се яви на 12-те, още на 500 човека, възнесе се на небето и оттам нататък с Божията сила тия хора разпространиха християнството буквално из целия свят. Със сигурност знаем, че апостол Павел е бил на 3 часа път от нас в Филипи, в Гърция, близо до Кавала. И как почва всичко? Това не са някакви мощни, силни мъже, които нищо не може да ги съборим. И това са едни страхливци. Скрити, заключени заради страх. Какво ще направят с мене? И между другото, нека си признаем, ние може да се оприличиме, отъждествиме с тях. И ние имаме страх в живота си. Има страх, защото има неща, с които се борим и не искаме другите да знаят. И нещата, с които се борим, ни пречат. Едно от нещата е непростителност, другото е гняв, третото е нехайство за другите, гледане на моето. Това е егоизма, който е много модерен днеска. Всеки иска своите си права, своите си добри неща, на него да му е добре и тези неща. Имаме и страхове. Нали така? Някой го е страх от умиране, друг го е страх от смърт, трети го е страх от болести, четвърти го е страх от каквото искате. Но имаме страхове. Като тях ги беше страх от юдеите. Ние сега, като четем, си казваме, а, тя няма такъв. Кво ги е страх от юдеите? Да, ма ако мен ма е страх от котки, те ще кажат, топа няма акъл, страх го от котки. Нали? За всеки страха си е отделен и за всеки страха може да е глупост за другия, но е такъв, който сковава. Не може да мръднеш, не може нищо да направиш и какво правиш? Заключваш се в себе си. Някой път буквално се заключваш в апартамента и не излизаш. И в такива моменти ти осъзнаваш, че в църква, в храма е много лесно да си християнин, но като излезеш отвънка е много трудно. Защото там имаш сблъсък с хора с различни мнения, различен дух, както казваме. Ти искаш мир, той иска заяждане. И някой път се подаваме и знаете как стават къвгите и стават тия неща. Та тия чувства, които ние изпитваме, се оказва, че са същите чувства, които апостолите изпитваха на Великден, на Възкресение Христово. Но това са първите християни. Това са те, от които тръгна благата вест, която достигна днеска до тебе и за мене. Но искам да ви кажем, мили приятели, че за да може ти да повярваш, за да може Бог да дойде в твоя живот, първото условие е да признаеш, че си слаб. В културата, в която живеем, в света, в който живеем, е много трудно да признаем това, защото това означава да признаеш, че си слаб. Ама сме слаби. Изведнъж почваме да слагаме хранителни добавки. Я хапчета, я какви ли не неща, защото осъзнаваме, че нещо не ни достига, нещо е слабо в нас. Почваме да остаряваме. Това са клетки в нас, които умират и така се получава състаряването в нас. Та има една слабост в нас. И най-прекрасното е, че в тая история, насред техния страх, се явява Господ Исус Христос. Защото Бог не го е страх от твоята слабост, не го е страх от твоя страх. Чрез Възкресението Той побеждава и греха, и смъртта, и дявола.
Няма какво да го оплаши, няма какво да го притесни. Иисус тук се явява в прославеното си тяло, т.е. небесна личност. Божествена личност. Им показва благодата си и от тая благодат ние ще видим какво става до ден днешен. Причината да сме чули благата вест е, че някой от тях е казал на някой, който е казал на някой, който е казал на някой, който е казал на вашата съпруга, на вашия съпруг, на вашите приятели. И всъщност благата вест, ако я проследим от началото, е до този период, където е тая история. Защото Исус от тук, той им казва, отивайте и разказвайте на всички. Та това, което ти чуваш като блага вест днес, 2024 година, не е нещо ново. Ти чуваш оригинала. Истинската блага вест. Ти чуваш нещо уникално и нека да видим, когато Исус идва в живота им, какво прави. И им каза мир вам. Или мир на вас. И като изрече това им показа ръцете и ребрата и учениците се зарадваха, като видяха Господа. Обръщи ли внимание как за половин стих, то дори не е цял стих, половината от стиха говори за страх, за скриване, за притеснение, за оплаха. И знаеш, втората половина на стиха говори за нещо прекрасно. Говори за мир. И от страх каква беше другата емоция, която учениците изпитаха според текста? Радост. Та, от страх в мир, от заключени врати в мир, от страх в радост, коя беше единствената разлика, която се появи, за да дойде тая промяна? Личността на Исус Христос. Не е парите, не е обещанието, че няма да страдат, не е удобството в живота, а е личността на Господ Исус Христос. Във 2 Коринтяни, 1 глава, 9 стих, апостол Павел казва: за да не уповаваме на себе си, но на Бога, който възкресява мъртвите. В твой и в моя живот инстинкта ни е, когато стане нещо, да уповаваме на себе си. На телефона имаме точните номера на хората, на които трябва да звънем. Звъним, обаче някой път не става. Знаем в коя болница, кой лекар. Знаем при кой от управата да отидем, за да решим проблема. Но някои неща, и това са нещата, които са важни за живота, за смъртта, на никой не можеш да уповаваш. В момента, в който затваряш очи за последно, ти си абсолютно сам, никой от на тия, които са на телефонния ти номер, които са в управата, които са в болницата, които са ти най-близките, най-добрите, никой няма да е там. Освен един, който е победил смъртта. И смъртта вече няма сила над него. И той може да е там, сред тебе. Това ни казва и тази история. В момент на страх, твоята слабост не означава, че си шматка или смотан човек, а означава, както казва текста, означава да си учиш да не уповаваш на себе си, а на Бог, и много интересна фраза, който възкресява мъртвите. Ако ти се разболееш, можеш да удариш 2 аспирина, можеш да удариш клеева тинктура или там каквото друго пиете. И това е горе-долу, може да се укрепиш, въпреки че той Бог ги е дал тия работи, ама така да си кажем, че изликувах се. Лимонче там, зехтинче, какво се пише друго? Всеки се знае кои са нещата, които го лекуват. Обаче текста казва тук за нещо друго, което ти не можеш. Ти не можеш да се възкресиш от мъртвите. Единственото, което може да направиш, е да се убиеш от работа, убиеш от нерви, убиеш от притеснения, но не можеш да се възкресиш. И Библията казва, идва момент в живота ти, в който трябва да се научиш да уповаваш не на себе си,
а на Бог, понеже Той има нещо, което ти не може да сънуваш, че имаш. Възкресява мъртвите. Това е най-голямата сила. Най-голямата благодат, която има. Та когато Исус дойде в твоя живот, и ти като апостолите може би си оплашен, може би си несигурен, може би си притеснен, може би си в трудност, може би осъзнаваш слабостта си, ограниченията си, Той не идва да ти кори и да почне. Представете ли си Бог да дойде и да каже, и какво? 50 години и как? Докъде стигна работата? Без малко да отидеш под тинята. Ама те е без мен. Друг път да знае. Не, Бог не е такъв. Бог не идва да разбива вратата, да разбива психиката ти, да разбива живота ти. Той идва да те възстанови, изцери и благослови. Исус можеше да дойде тук и да ги насмете. 3 години и половина аз ви говоря какво ще стане. Последната седмица не спрях да ви говоря, че трябва да умра, на третия ден ще възкръсна и ще има свобода и победа навсякъде. Къде ви е акъла да съкриете? И как може да съкриете от тия хора? Аз съм ги създал. Нали? Можеше да каже много по-такива думи, обаче Исус идва, когато си притеснен, защото когато си притеснен, ти не мислиш рационално. Шашкаш се. Притесняваш се. И в този момент единственото, от което имаш нужда е мир. Ама Исусовия мир. И отново, кой е Той? Той, който възкръсна от смъртта. Вчера разговарях с един познат и той казва, най-май страх от 2 неща. Лесна работа и забравих каква беше другата, но идеята е в този ред на мисли. Свикам, разбира се, човек, който е ограничен в сили, в знания, в това, казва лесна работа. Пълна глупост. И колко често се оказва, че работа хич не е лесна. Ми се почва, дай той, дай оно и донеси това, купи онова. И та работа не е лесна. Но когато някой, който е възкръснал от смъртта и ти знаеш, че той те е и създал, и той е всесилен, всеможещ, всезнаещ, дойде в живота ти и каже, мир на тебе. Е, това е коренно различно. Наистина може да имаш Божия мир в тебе. И когато тая личност дойде в живота ти, идва не само мир, ами идва и радост. Искам да ви попитам, кога за последно вие сте били изпитвали мир? Ама независимо от проблемите, които имате, вие знаете, че нещата вървят към добре, защото ви уповавате на Той, който може да възкресява мъртвите. Тоест, ни болест, ни страх, ни притеснение, ни смърт, нищо не може да те притесни. Кога за последно вие сте изпитвали истинска радост? Ама не говоря радост да си купиш нов телефон, да се радваш 5 дена или 5 месеца и като излезе новия модел или някой има по-хубав модел или го изтървеш, или просто ти умръзне и тая радост да изчезне. Това не е радост. Тук говорим за истинска радост. Ще видим след 40 дена към края на юни, че тия хора от хора, които се крият поради страх, изведнъж излизат на 50-ница и никакъв проблем няма да говорят за великите Божии дела на всички. И откъде почна всичко? От мир вам. Да дойде мир в живота ти. И когато дойде Божия мир, идва и радост. Защо дойде радостта им? Защото в този момент учениците разбраха, както казва 1 Йоан, 4 глава, 4 стих, който е във вас, е по-велик от този, който е в света. Вие знаете ли го това, мили братя и сестри? Че който е във вас, Бог, който е във вас, е по-силен от всичко друго, което е в света. И втория въпрос е, той във вас ли е? Защото ако не е във вас, този стих, той няма никакъв смисъл за вас. Апостол Павел, ако си спомняте, беше в Коринт и в 1 Коринтяни,
2 глава, 3 стих казва: аз бях немощен между вас, страхувах се и много треперех. Явно тия коринтяни са били огньове. И ние знаем, че го гонеха там, разкарваха го из съдилища и какви ли не работи. И Павел се притеснява. Обаче чуйте в Деяния 18 глава какво казва: и Господ каза на Павел нощем във видение. Чуйте какви са думите. Не бой се, не се притеснявай. Говори и не млъквай. Аз съм с тебе. И никой няма да те нападне и да ти стори зло, защото има много хора в този град. И ако прочетете останалата част от Деяния 18 глава, ще си кажеш: чудо Божие! По какъв уникален начин Господ работи. И разбираме, нека се върнем отново към основата на това. Те са недостойни, те са страхливи, те са притеснени, те са непостоянни. Проповядвано им е 3 години и половина, какво ще стане. Последната седмица им е набивано всеки ден, всеки ден, всеки ден. Случва се нещо, те не знаят какво да правят. И отново причината каква е? За да може накрая цялата слава да е за Бога. Сигурно сте говорили с хора, които са минали през строеж. Аз казвал съм и друг път. Имаме един съсед в Енина, който като в началото, като запознахме и почнахме да говорим, и той почна: направих тук покрива, сложих соларни панели, сложих това, плоча излях, това. И викам: ма ти сам ли го направи това, бе? Той ка: не бе, платих си. Ами викам: така кажи, аз си мисля, че ти си най-добрият майстор, който съществува. И накрая какво се оказа? Че цялата слава не е за него. Направих, сложих, инсталирах, излях. Ами накрая цялата слава е за майстора, който го е направил. Целта на твоя и моя живот не е аз да се прославя или ти да се прославиш, защото ние се знаем. Психиката ни не е наред. Емоциите ни някой път не може да ги контролираме. Тялото ни се скапва. Цялата слава е за Исус. Затова, когато само Исус дойде, дойде радост в живота им. Само когато Исус дойде в твоя живот, мили братко и сестро, ще имаш радост в живота. Никаква кола на този свят, никаква къща, никаква съпруга, никакво дете не може да ти даде такава радост, която само Исус може да даде. И разбираме, че твоето и моето спасение не е човешко дело, а е Божие дело. И е Исус Христос. В Стария Завет, ако се спомняте, Даниил 3 глава, там сложиха трима приятели в един огън, Седрах, Месах и Авденаго. И царя беше убеден, че ги е смачкал и че е научил цялата империя на един урок, че с него шега не бива. И той е един от най-големите исторически, ние знаем, завоеватели. Навуходоносор се е казвал. Дори днешно време Садам Хюсин, когато е строял, искал е да застрои отново Вавилон, той е искал да има титлата Навуходоносор, защото това е великият цар, който е бил по това време. Обаче чуйте тая история. Значи тримата приятели са хвърлени в огнената пещ. Огънът е 7 пъти по-нажижен, нали, за да покаже колко е силен. Дори хората, които ги хвърлят, огъна ги убива, защото е толкова силен. И казва Даниил 3 глава, 24 стих: Навуходоносор, ужасен, стана бързо и продума на съветниците си: не хвърлихме ли сред огъня трима и вързани мъже? Те отговориха на царя: вярно е. Той каза: виждам четирима развързани мъже, които ходят сред огъня, който уби моите помощници, моите слуги, без да са засегнати от пламъците, и по изгледа си четвъртият прилича на сина на боговете. Толкова знай, ние знаем кой е той, Божия син. Мили братко и сестро, те бяха в съмнение, те бяха в страх,
Твой и моя живот, някой път ние сме хвърлени в огъня и сме с вързани ръце. Хем пари, хем не знаем какво да правим. Единственото, което можеш да направиш е да извикаш към Господа, да извикаш за помощ. Защото само когато това стане, тогава Той идва и ти казва мир и в твоя живот става едно велико изцерение. Ще продължим нататъка. Ни се казва 24 стих, това е следващата седмица. А Тома, един от 12-те, наречен близнак, не беше с тях, когато би е идвал Исус. Затова другите ученици му казаха, видяхме Господа. Той му отвърна, ако не видя на ръцете му раните от гвоздиите и не сложа пръст в раните от гвоздиите и не сложа ръка в ребрата си, няма да повярвам. И тук е интересната част за мене. Тия хора са били заедно 3 години и половина поне. Те са се разделяли хляба, всичко са се разделяли. Изведнъж Тома, единственият от всичките ученици, уния идват и му казват, видяхме Господа. Гроба е празен. И не само е празен да са го откраднали, ами ние го видяхме, ние говорихме с него. Той ни благослови, той даде радост и Тома вижда от хора, които ги е страх, те вече са с радост, те са пълни с надежда, нещо е променено. И Тома казва, докът не вида, докът не пипна, кой се е върнал от оня свят? Въобще не го интересува свидетелството на другите хора, че живота им е променен. Като тебе и мене. Може би преди да повярваме. А може би днес, къде имаш някакво съмнение. Аз ви казах преди години, на същия този съсед, който е големия строител, му казвам Христос възкръсна, той ми вика, кой знае дали е така. Да, ние се смеем, ама нека си признаем преди, може да не сме използвали тия думи, ама е било също поведение. И тук го виждаме това със свидетели. Колко хора на вас са ви говорили за Бог и вие виждате промяната в живота им. Да, имат падения, но когато имат падения, се покайват. И това е огромна разлика. Християнина не е безгрешен човек. Християнина е човек, който като съгреши, се покайва и иска прошка и от ближния, и най-вече от Бог, който е създал ближния. И Тома казва, това свидетелство, твоя живот променил, много се радвам за тебе. Открил ти е, дал ти е радост, супер, живей си живота, никакъв проблем няма. Да, ама, помните ли Йоан защо написа Евангелието? Последния стих. За да познаете, че Той е Спасителят. Божия Син. И като повярвате, да имате вечен живот. Ситуацията за Тома е била на живот и смърт. Той казва, няма да повярвам. Той не вярва. Учениците му казват, видяхме го, изпитахме го. Колко пъти хора са идвали при вас и казват, Господ е жив. Четах Библията, Бог ми даде мир в сърцето. Молих се, Господ ми даде мъдрост. Общувам с братя и сестри, намирам радост, намирам. И ви виждате това нещо, виждате промяната. Виждате, обаче нещо вътре във вашето сърце ти казва, не искам. И най-интересното в историята е, че Бог много го е грижа за Тома. Първо, за да бъде качествен апостол, т.е. да е видял Исус възкръснал. И второто е, за да повярва. Вижте историята как продължава. И след 8 дни, това е днескашния ден, Исус, учениците му пак бяха вътре, този път Тома беше с тях. Въпроса, който си задаваме, що Тома го нямаше предния път. Може да отиде скептици, циници, които не го интересуваха, няма значение. Исус дойде. Пак вратите заключени.
Дали пак ги е било страх? Дали Тома го е било страх? Застана на средата и им каза: мир вам. Всеки път, когато Исус се явява на своите си ученици, това са думите: мир вам. Явно техните сърца са разбунени, притеснени. Всеки път, когато Бог идва в твоя живот, той идва с тия думи: мир на тебе от мене. Щото нека си признаем, нашия най-голям проблем е между нас и Бог. Бог казва грешника в ада. Няма друго. Проблемът ти е с Бог. Не е с жена ти, не е с държавата ти, не е с изток, запад, империи, държави и такива работи. Проблемът ти най-големият е с Бог. Но най-сладката част е, че Бог иска да се помири с тебе. Не знам дали сте замислили някога. Бог, който може да ни унищожи, който ни е направил, който сваля и слага царе, толкова е силен, толкова е мощен, създава всичко, дава сина си за нас, той идва при тебе и при мене. Иска да се помири с тебе и с мене. На нас идея ни не идва. Ние сме в спорт, ние сме в финанси, ние сме в апартаменти, ние сме в удоволствия, ние сме в живот. Да, може би знаем, че някои от нещата не са добри, угодни на Бога, но щом няма шамар, всичко е наред. Бог няма проблем с този начин на живот. Да, ама Бог има проблем. И най-странното е начина, по който го решава. Идва при тебе, показва прободените ръце и ти казва: мир на тебе. Ако ти си човек, който мислиш логически, с разума си, ти би трябвало да кажеш: с какво съм заслужил? Защото той беше прободен заради моя грях. И сега пък ми дава и прошка, и мир, и радост. Така направи с Тома. Така го прави и с тебе. Защото ние всички сме като Тома. Неверни. Съмняващи се. Притесняващи се. Криещи се. Всеки в своя си собствен ъгъл е тук някъде. В ума. От нещо ни е страх. От нещо ни притеснява. Нямаме мир. Нямаме спокойствие. Всичко трябва да е наредено, да е перфектно. Тогава Исус каза на Тома: ще кажеш, че Исус е чул какво Тома е говорил предната седмица. Да не би пък да е там сред учениците, ама те да не го виждат. Дай си пръста тук и виж ръцете ми. Буквално бръкни. Дай си ръката, сложи я в ребрата ми. И не бъди невярващ, а вярващ. Какво е направил Тома, не знам. Дали при вида на Господа той се е шашнал и е бил като гръмнат, но може пък да е бил от тия, как да кажа, нахалните, да е тръгнал да бърка и да види дали е. Може и ако е, видял го е. Но това, което е важно, е реакцията на Тома. От човек, който казва: о, аз няма да повярвам. Изведнъж чуйте какво казва: Господ мой и Бог мой. Това е много важно да осъзнаем. Всеки един от нас трябва да има лична среща с Исус. За да може да каже: Господ мой
и Бог мой. Вярата на родителя не спасява детето. Вярата на приятелите не спасява приятеля. Всеки трябва да има лична среща със Спасителя. Защото тогава идва промяната в живота. Чували сте тая фраза наследствен християнин? Майка ми е християнка, баба ми е християнка, майка ми е християнка, леля ми е християнка. И аз съм християнин. Водили са ме на църква, ходил съм на църква и тия работи. Но ти виждаш, че в живота на този човек не живее Бог. Няма мир, няма радост, живее като езичник. Единствената разлика е, че някой път отваря Библията и може би ходя на църква редовно, но вътре, в сърцето му, няма Божия живот. Няма Святия Дух, който да му дава мир, да му дава надежда, да му дава утеха, да му дава увереност, че Бог е с него. Всеки има нужда от нас да се срещне с Исус Спасителят. И не знам дали осъзнавате, но следващите стихове са за тебе и за мене днеска. Стих 29. Исус му каза: понеже ме видя Тома, ти повярва. Не му каза, че е блажен. Кои са блажените? Ти и аз. Ние сме благословените. Така казва текста. Блажени онези, които без да видят, са повярвали. Той е текст, написан преди 2000 години, говори за тебе и за мене. Не знам дали го осъзнаваме ли, братко и сестро. Когато го четем това, ти четеш: блажен съм, защото съм повярвал, дори без да го видя. И това е най-голямата благост и най-голямата надежда, която имаме в живота. И чути апостол Петър как го казва, и с това завършваме. Първо Петрово 1:8-9 казва така: когото обичате, без да сте го видели, в когото, като вярвате, без сега да го виждате, каква е следваща дума? Радвате се, ма каква радост? Неизказана, преславна радост. Защо? Защото нещо става. Получавате следствието на вярата си, спасение на душата. Ти знаеш, че Бог е жив. Както аз като гледам часовник, аз не виждам кой е направил часовника, но знам, че някой го е направил. Нали така? Вятъра. Някой виждал ли е вятъра? Виждаш движението на листата и на тия работи, но вятъра не го виждаш. Та не е нещо чудно да кажеш, щом не съм видял Бог, няма да повярвам. Нашия цял живот е такъв. Когато си поръчваш от ресторант храна, ти стоиш ли пред готвача да гледаш какво слага? Ми ако се изплюл в храната, ще се изпапаш без да се замисляш. Ми когато се качваш в градския транспорт, в колата, откъде си уверен, че той, който кара, не е пил или няма да блъсне? Нашия живот е основан на несигурност, на вяра. А с Бог имаме проблем. Защото не го виждаме. Колко глупово звучи, нали? Аз не съм видял кой е направил часовника, но аз разчитам, че този часовник е верен. Аз не съм видял кой ми изготвил храната и какво е сложил, но разчитам, че това, което имам, няма отрова в него и е добро за мене. Аз разчитам, че като се прибира вкъщи и вие като се приберете у вас, мъже ви и жена ви, няма да ви забие нож гърба,
Нали? Това е вяра, ти се прибираш на вяра. А пък кога дойде въпрос за Бог, не съм го видял. Не вярвам. Колко глупаво звучи, нали? И затова Библията казва, ти го обичаш без да си го видял. Той е навсякъде около тебе. Вярваш без в момента да го виждаш. Той е тук, той е до тебе, той те обича. И това всичко води до радост. Ама каква радост? Неизказана и преславна радост. Защо? Защото ти осъзнаваш, че когато този живот свърши, ти отиваш на най-хубавото място. В неговото присъствие. Няма смърт, няма болести, няма грях, няма зло, няма проклетия, няма нищо. А е той. И неговия мир, и неговата радост. Господа ни благослови, мили брати и сестри. И това слово, нека да остане в сърцата ни. Може би минаваме през такива моменти. То ще ни е окуражение. Ако пък познаваме хора, които имат, споделете им това. Господ иска всички да го познават и да стигнат до спасение. Нека да се помолим. Господи Исусе Христе, благодарим Ти за Твоята чудна благост и милост. Ако Ти, Господи, на този циничния, невярващия Тома се яви, колко повече е на нас, няма да ни увериш в любовта Си. И Господи, ние, които сега вярваме в Тебе, осъзнаваме, че сме по-благословени от Тома. Защото вярваме без да виждаме. И сърцето ни, Господи, е пълно с радост, защото чухме днеска думи мир на Тебе. От този, който е нашия мир. И в сърцето ни дойде неизказана и преславна радост. Че Той, с който имаме проблем, не пожали сина си, за да имаме мир с Него. Благодарим Ти, Господи, да бъде слава на великото Ти име. Амин.